Здравейте! В този урок ще ви представя една много интересна функция на Microsoft Excel. Тази функция обръща реда на задачата или какво ще означава това. Както знаем, една задача представлява съвкупност от цифри, извършване на действия с тях и изкарване на готов резултат. С тази функция можем да имаме резултата и да открием какви данни трябва да влезнат във формулата, за да получим този резултат. Ще ви покажа как става това. За сега, като за начало, ще напишем няколко цифри. И какво прави Microsoft Excel? Примерно, най-лесното можем да ги съберем. Числото 17 се състои от горните три цифри. В тази функция, която ще ви представя, ние можем да имаме числото 17 и да си поставим за цел какви цифри трябва да влезнат, за да се получи това число. Имам готови таблици, които съм си направил за целта да ви покажа как става работата. Ето една от тях. Тук имаме три продукта. Продукт 1, продукт 2 и продукт 3. Всеки продукт има своя цена. И трите продукта имат еднакво ДДС. Печалбата от тяхната цена е различна. Разбира се. Първият и третият продукт имат цена. Като се присметне ДДС-то, получаваме печалбата. Общата печалба от трите продукта е 40 лева. А общата стойност е 200. Но ние имаме един продукт, който в момента го няма. Даваме си за цел да спечелим 100 лева. Ние имаме 40, но нашата цел е да направим така, че да спечелим 100. Затова ни трябва цената на вторият продукт. Да я пресметнем с ДДС-то, да определим печалбата и общата печалба, която ще е за нас. Примерно, тук си въвеждаме една цена от 150 лева и вижте как се променят данните. Печалбата от 40 става на 70. Ако тук примерно въведем цена за втори продукт от 200 лева, пресметната по ДДС-то, печалбата ни ще е 80 лева. Сега да изтрием цената на втория или на който и да е продукт. Аз си избирам втория. Нашата печалба пак намаля на 40 лева, но ние, както казах, искаме да имаме печалба от 100. Как да намерим начинът? Отваряме си раздел Data. От раздел What If Analysis избираме GoSeek и това е нашият прозорец на нашата функция, с която ще работим в този урок. Тя се нарича GoSeeking. В този прозорец, в реда Set Cell, избираме нашият Total, или това е нашата печалба. Избираме тази клетка с нашата печалба. В Toveo въвеждаме желаната печалба от нас, която е 100 лева. А тук, в последната графа, въвеждаме празната клетка на нашия продукт, който го няма.
При натискането на OK, забележете как се промениха нещата и вече нашата печалба наистина е 100 лева. Какво промени програмата? Промени стойността на продукт 2, пресметна го с ДДС-то, пресметна печалбата и получихме нашата чиста печалба от 100 лева. Желаната печалба от 100 лева. Разбира се, може да променим нашата цел и да си поставим за цел друга цена. Примерно 170 лева. Сега ще сменим продукт номер 3. Изтриваме си тази цена. Отваряме си GoSeek. В първата клетка си избираме нашата печалба, която имаме за момента. Във втората клетка въвеждаме нашата цел, която е 170 лева. А в третата клетка въвеждаме клетката на празната цена на нашия продукт номер 3. Натискаме OK и програмата изчислява каква трябва да е цената, стойността на нашия липсващ продукт, така че да постигнем нашата цел. Ще ви покажа още една табличка, за да бъда по-ясен. Така, тук имаме продажба на електроуреди. Имаме 3 уреда. Марка 1, марка 2 и марка 3. За един месец ние сме продали от първата марка един продукт, от втората марка от третата марка, извинете, 2 продукта, а от втората марка, която няма цена на нея, хипотетично сме продали 5 продукта. ДДС-то е 20% и това е нашата чиста печалба. За момента тя е 92. Ние си поставяме за цел да направим 1000 лева за един месец. Отваряме си Relative Analysis, GoSeek, излиза нашия малък прозорец GoSeek. В първата графа, в първата клетка си избираме нашата печалба, която имаме за момента. Тя е 92 лева. Във втората графа въвеждаме нашата цел, която искаме да постигнем. А в третата графа празната клетка на нашия продукт, на нашия електроуред в случая, на който нямаме цена. Натискаме OK и програмата изчислява каква трябва да бъде цената на този продукт, така че когато продадем желаните бройки за месеца, да пресметнем с ДДС-то и да изчислим чистата печалба, която ще остане за нас, така че да получим нашата желана цел. Можем да направим нещо друго с тази функция. Отваряме си пак GoSeek. В първата клетка вече въвеждаме един момент само да изтрием нещо, да изтрием бройката, която трябва да продадем. Примерно ще изтрием ето тази графа. Това е бройката от марка 3, цена 170 лева. Просто изтриваме бройката, която сме продали за месеца. И си въвеждаме някаква друга цел, за да стане по-интересно. Примерно 1500 лева. Сега вече си отваряме Relative Analysis, GoSeek и в първата клетка избираме за момента нашата печалба. Във втората клетка въвеждаме желаната цел 1500, а в третата клетка въвеждаме празната бройка, която в момента все още я няма, а искаме да я открием, за да знаем колко продукта трябва да продадем за месеца на стойност 170 лева, за да получим желаната печалба и като я съберем с останалата печалба за месеца, да получим нашата цел 1500. Тук въвеждаме клетката, натискаме OK и вижте. Програмата пресметна, че трябва да продадем за месеца 17 продукта на стойност 170 лева. И с старите вече въведени, които ги имаме за момента, пресметнати, събрани и изчислени, да получим нашата желана цел.
Това е много добра функция на Microsoft Excel. Може да ви послужи за много интересни задачи, изчисления и откриване на цел, поставяне на цел. Благодаря ви, че бяхте с мен. Дано сте ме разбрали правилно в този урок и ще се видим в следващия.